Ascultă de zăgrube. Бягай, Брайс! Играчи ще се намерят. Ей! Премиерен епизод. Само убийство ли гарантира до живота? Новобранецът. Да ви видя ръцете. От 21 часа. По-нова. Избери 11-ти сезон на Великият понеделник. По Кино Нова. Бетани? Да. Аз също съм Бетани. Така ли? Тате, и тя се казва Бетани. Така е, миличка. Може ли да поговорим за малко? Разбира се, да, заповядай. Аз извинявай, но не знаех къде е другаде да отида. Не, няма проблем. Радвам се, че дойде. Можеш ли да ми помогнеш да оправим конзолата? Това е много опасно. Знам, но... трябва да опитам. Те са моят отбор. И така, припомнете ми, какво точно търсим? Търсим внукът ми, гений. Добре, следвайте пламъка до пустинния плод. Вижте. Те са тук. Хиени, известни с зъбите си, които раздробяват кости.